Остави ме на мира! Костенурките нинджа. Мухата. Какво ли е намислил Шрьодер този път? Микеланджело, нали чу съобщението на Ейприл? Видели са го на покрива на Световния търговски център. Явно не се е качил там заради гледката. Бакстър, кретен такъв. Какво се мотаеш? Ще е готово след секунда, господарю. Ето, това ще създаде мощно силово поле между двете кули. Какво стана? Нищо. Забравих да обърна полярността на неутронния поток. Бакстър, какъв идиот си само. Кой ме ориса да работя с аматьори? Ей, Ейприл беше права. Тенекияният е там. Какво ли е намислил? Какъв лош късмет. Костенурките са тук и нямаме време да довършим експеримента. Бързо, не искам да изгубя това устройство. Страхливец. Бягството е типично в негов стил. Никога няма да го заловим. По всичко личи, че купонът свърши. Да вземем да си ходим. Лоши новини, учителю Сплинтър. Шрьодер е намислил нещо, но успя да избяга преди да разберем какво точно. Разбрахме само, че е свързано с кулите близнаци. Рано или късно той ще разкрие плана си. А до тогава можем само да чакаме. Да, и да ядем. Да знаете колко съм гладен. Пригответе се, момчета. Яденето идва. Идеята беше чудесна. Месеци упорит труд отидоха на вятъра, кретен такъв. Благодарение на теб сега ще трябва да се унижавам пред онази торба мозък, Кранк. Но защо на това бонище? Защото той избра това място за връзка между двете измерения. Мисля, че го стори, за да ме подразни. Това трябва да е Кранк. Шрьодер, слушай. Шрьодер, как е въздухът там долу? Много смешно. Видя ли сметката на онези досадни земноводни? Имам известни затруднения, благодарение на некадърния си помощник. Запомни, костенурките трябва да бъдат унищожени, преди да започнем завладяването на земята. Нужна ми е помощ. Изпрати ми Рокстеди и Бибоп. С груба сила ще успея повече там, където не мога сум. Изпращам ги на земята веднага. Уха! Гуд! Имам готовност да отворя портала. Ала енергийният баланс между измеренията е много нестабилен в момента. Мога да ти изпратя тези двамата, само ако ти ми изпратиш някого в замяна. Няма проблем. Имам идеален кандидат. На буклуците прав им път. Господарю! Благодаря, шефе, и без това ядох много. Благодаря, че ни спаси, шефче. Не го направих от добрина, а за да помогнете да унищожим костенурките. Няма проблем, шефе. Смятай, че ръковидните са мъртви. Та, значи, какво правим сега? Ще ги ударим по най-слабото им място. Ейприл О'Нил. Ейприл О'Нил, Аз съм? доставка на цветя за вас. Боже мой, колко романтично! От кого са? Не знам, Ирма, някой е грабнал картичката преди мен. Тоест, ако изобщо е имало такава. Много странен аромат. Дали е от костенурките? Постоянно ти повтарям, че почти не познавам костенурките. Как искам да получа цветя от някое момче, дори да е зелен и с плавници? Ти ли достави цветето в канал 6? Да, сър, на Ейприл О'Нил. Отлично. Добре си свърши работата. Вижте, костенурки, така няма да стане. Ние сме от различни светове. Съвсем различни светове. Ейприл, какво те води насам? Искам да поговоря с костенурките, учителю Сплинтър.
Няма ги в момента. Нещо случило ли се? Ами, изпратили са ми това невероятно цвете, което много ме ласкае, но не мисля, че... Цветето доку! Те са мили момчета, но по правило аз не излизам. Какво става? Защо? Прелчуй ме! Ти помири се ли цветето? Ами да, както казах, то направо охае, но... Изведнъж се почувствах много особено. Еприел! Но аз ще съм ви полезен. Аз съм учен. Аз също, но не се нуждае от помощта на нищожно земно същество. Вкарайте го в камерата! Пуснете ме! Станала е някаква ужасна грешка. Нищо не може да ме спре. Имаме повреда в камерата на смъртта. Ще ме третират като насекомо, така ли? Спри! Върнахме се, учителю Сплинтер. Какво е станало с Ейприл? Някой е изпратил доку. Рядко цвете от Близкия изток. Миризмата му е смъртоносна. Тя ще... Не, но няма да оживее, ако ни се даде противоотрова. За да я приготвя, ще ми е нужно листо от Гезай. Не знам дали това цвете вирее в тази част на света. Ето как изглежда то. В града има разсадник за редки растения. Може да го имат. Хайде, момчета, да не губим време. Побързайте, костенурки. Без листо от цветето Гезай, тя няма да изкара и нощта. Бакстър се е превърнал в какво? Казах ти вече. В муха. Сигурно е била в камерата с него. Вместо да се изпари, той се е кръстосал с нея и е мутирал. И ти го остави да избяга през портала. Гениално! Можех изобщо и да не ти го кажа. Рафаело, дано в този магазин да имат растението, което търсим. Да, иначе ще обикаляме града като луди. Маст! Ще си отмъстя на моите врагове! Костенурките! Какво е това? Не знам, но е голямо и гадно. И определено е болно от бяс. Разпръсни се! Откъде се пръкна това чудо? Тези ми избягаха. На Ней Шрьодер. Той е виновен за това, което ми се случи. Напълно съм объркан. Откъде се появи това огромно насекомо? Не знам, но имаше нещо много познато в това същество. Имам чувството, че сме го виждали и преди. Предполагам в лудницата. Аз имам чувството, че Шрьодер има пръст в цялата тази работа. Остави Шрьодер сега. Трябва да намерим листо от цветето Гезай. И то бързо. Този път ще вземем цепелина. Добра идея. Заболяха ме краката. Няма смисъл, шефе. Как ще намерим тази муха в толкова голям град? Ако наистина е Бакстър, той също ще ни търси. Глупав мутант такъв. Точно така, глупав мутант. Май го намерихме, шефе. Бакстър е. Свалете го, кретени.
Защо ме нападате? А ти защо ме нападаш? Нали сме приятели? Приятели? Ти винаги си харесал тези мутанти повече. Освен това, вината е изцяло твоя, че съм превърнат в грозно и космато чудовище. Не. Костенурките са виновни. Не помниш ли? Кой? Костенурките? Но аз мислех, че... Костенурките те изпратиха в измерение X. Те са врагът. Точно така. Ние се биехме заедно срещу тях. И пак заедно ще се бием срещу тях. Намери ги и ще можеш да си отмъстиш. Почивай си, детето ми. Да. Учителю Сплинтър, на път сме за разсадника. Побързайте. Ако Ейприл не вземе скоро противоотровата, ще стане твърде късно. Вижте колко влажно е тук. Да, почти като в аквариума, в който се родих. Цветето Гезай, точно като това, което Сплинтър ни показа. Забележително. Имате голям късмет. Това е последното останало цвете Гезай в западното полукълбо. Сбогувайте се с него тогава. Сякаш не ми върнаха точното ресто. Липсват ми няколко цента. Ясна работа. Винаги съм казал, че не можеш да броиш. Да вървим, момчета. Костенурките, открих ги. Скъпо ще ми платят за всичко. Тук ли да стоя, шефче? Точно така. Стой и не мърдай. Шефе! Какво правиш? Шефе! Тестът не е лош, ако мога така да се изразя. Най-после аз да издържа един тест. Какво е това нещо, шефе? Едно от последните изобретения на Бакстър преди нещастния му завършек. Ще го кръстя на теб. Благодаря ти, шефче. Ще го кръстя Кретен. Открих ги, господарю. Отлично, Бакстър. Къде си? Ами, не съм сигурен. Но нагъла има голяма пицария. Това изобщо не ми помага, глупако. Няма значение. Ще локализирам сигнала. Стой там и гледай да не изчезнат костенурките. Освободи го и да вървим. Този път костенурките са мои. Ето го. Не знам, момчета, но май са ни открили. Сега вече съм сигурен. Пак ли е онази муха? Бягайте към Цепелина. Никога няма регулировчик, когато ти трябва. Ало! Пешеходците с предимство! Пешеходците да, но земноводните не. Шриодер! Знаех, че цветето Доко ще ви доведе тук. Вашата сантименталност ще ви погуби. Оставете на мен. В атака! Тоягата Бо е по-силна от бластера. Хайде, робот мой, имам работа за теб. Какво става? Ела да те изям, казал врабецът на мухата. Бързо, да помогнем на Донатело. Разбира се, той чака нашата помощ. Готови ли сте за нова изненада? Рокстеди, Бибоп. Тук сме, шефе, готови за стрелба и за бой. Сбогувайте се, костенурки! Тъпаци такива. Вижте какво сторихте. Не знаехме, че ще се получи така. Дори не знаем какво значи тапаци. Благодаря, Леонардо. Отървах се на косъм. За нищо. Да вървим, костенурки. Еприл, идваме. Лъжете се, колеги мутанти. Дръжте се. Ще се разбием. Момчета, дръжте се!
Много гладко приземяване, Леонардо. Опа! Имаме си компания. Костенурки, пригответе се да умрете. Няма да се бием тук. Мястото е местна забележителност. Да, Шрьодер и тези глупаци ще го разсипят. Такива като тях не ценят архитектурното богатство. Има една възможност. Да се качим отново на Цепелина. След тях. Измъкват се, спрете ги! Като подвижни мишени сме. Чия беше тази гениална идея? Твоя! Не е нужно да ми го натяквате. Имам една идея. Дръжте се! Цветето Гезай! Идиоти! Как можахте да ги изпуснете? Вижте, костенурките изпуснаха това. Само то може да излекува Ейприл О'Нил и то вече е у мен. Леле, защо това нещо издава такива странни звуци? Защото му свършва бензина, естествено. Я по-добре да разтворим парашутите. Опитахме, учителю, но не успяхме. Бяхме взели цветето Гезай, но после дойде Шрьодер и... Признайте, момчета, изложихме се. Да, бедничката Еприл ще заплати с живота си. Не бива, Костенурки. Битката трябва да се води до последния дъх. Сплинтър има право. Ще идем да намерим Шрьодер и цветето, дори ако трябва да преровим целия град. Внимание, Костенурки. Влязох в честотата ви, за да ви отправя една покана. Забрави, Шрьодер. Не сме в настроение за купон. Освен, ако няма тонове пица. Държа в ръцете си ключа към живота на Ейприл. Ще ви трябва, ако искате да я спасите. И за да стане това, трябва да влезете в битка с мен и моите верни войни. Без номера, без модерни оръжия, 4 срещу 4, като истински нинджи, до последно. Този дърт стар плех. Извинявай, учителю Сплинтър. Разбираема грешка. Нямам търпение. Ще ги спукаме от бой. Честна битка. Честно ли? Този мръсник сигурно ще използва всичко от ножове до ядрени ракети. Имаш право, Рафаело, но аз имам идея как да изравним силите. Готово, гледай да скриеш електродите. Сигурен ли си, че ще проработи? Да, ще измести молекулярната структура на всеки, който стъпи между тях с една микросекунда напред във времето. Което завинаги ще ги извади от нашето време. Перфектно. Само трябва да примамим костенурките в него и те ще изчезнат завинаги. Шрьодер е избрал гробище за коли. Няма що. Много подхожда на личността му. Абсолютно вярно. Помина яма. Ей, къде е тенекияният все пак? Ето го. Костенурки, вие дойдохте. Отлично. Елате да си го вземете. Или ви е страх? Нас да ни е страх. Ние сме за честния бой. Значи сте на подходящото място, приятелчета. Хайде! Не искам да го кажа, но... Отстъпете! Точно така. Още съвсем малко. Карват ни в капан! Да, но в какъв? Не обичам такива изненади. Какво? Браво! Само така, учителю! Браво, учителю! Страхотно! Учителю, мислех си, че не можеш да шофираш. Удивително е какво може да направи човек изпаднал в неволя. Ей, колко съм добър! Бакстър, вземи цветето. Да, господарю! Помощ! По дяволите! Отстъпваме! Шефе, чакай ни!
Страхотна стрелба, учителю Сплинтър. Особено за човек, който не вярва в насилието. Сега да го добавим към отварата. Дано да има ефект. Здравейте, момчета! Браво! Страхотно! Тя се събуди! Сигурно съм припаднала. Дано не съм ви създала неприятности. Нищо, с което да не можем да се справим, Ейприл. Каква е тази странна миризма? Дано да не е някое ново цвете, Доко. Не, пица приготвена по моя нова рецепта. Аншуа задушена в листа от гезай. Гадост! Гадно! Противна работа! Очаквах подобна реакция от вас. Тъкмо ще има повече за мен. Пожелайте ми добър апетит! Ролите звучиха актьорите Симона Нанова, Георги Тодоров, Тодор Георгиев, Кирил Ивайлов, Станислав Ищалов. Преводач Явор Димитров. Тон режисьор Петър Макавеев. Обработка студио Тайтъл БГ.